Dovrei Busano, Vittoria, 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 Vicky, Giovanni, Vittoria, Vicky, Vicky. Pogledni me, molim. Viktorija. Viktorija. Buzano. Dobre sta človek, tva. Viktorija. Вики, Вики, добре, де, какво става, значи? Легни веднага, от слягането. Виктория, Вики, Зано, Занко, я да видим ръчичката малко, я отпусни да видим. Чакай само за мен да погледна нещо. Вики. Дайте. Пусни малко да видя нещо. Хайде. Пусни за малко. Ня, отвори за мога. Не да стискаш, да отвориш. Пусни малко. Само искам да погледна пръстите за момент. Хайде, пусни малко. Пусни за момент да видя пръстите. Добре. Много. Стига с тази кърпа, бе! Занко! Ще е пусна кислород. Това включено. Не, а включено, я ще пробвай. Това да стихна, бе. Занче! Върху ли няма това? Ако ще трябва да помогна с главата. Опа, също е натката. Как беше по-удобно? Така. Дигни главата. Дигни главата. Не служа маската. Значи от утре вече няма гледане. Никакво гледане, тате. Приключи с гледането. Няма да излезе. Я да видя живота, сега ти си мога. Чакай само за момент, пори за момент. Виктория. Опитвам да се гледаме ти вече на компютър. И телевизия няма да гледаш. Главно да ти действа добре, няма да гледаш повече. Спокойно. Добре ли си, бе?
отец, твоим Всевышним, можешь ли на погледнуть? Добре, а на там, на тук можеш ли погледнуть? Добре, спокойно. Добре, спокойно. Ясно ли го има? Значи, можеш ли да пиеш, Виктория? Спокойно. Просто, те минути вече не е спокойно. Вики. Виктория. Виктория, тате. Я, тате. Спокойно, спокойно. Добавили си плюс. Не мога плюс и сега, тате. Спокойно. Спокойно. Може ли да се вършите? Спокойно так. Оставя, че майка си не. Оле! Майко! Люмки го? Я. Синя, я. Не знам, че... Вижте, тук беше сина, да се може да щадиш в нея и нищо на тебе. Спокойно, Бозанче. Бозанче, ти става. Аз това е да го държи, да не го държа. Не знам, че няма може да пиеш според мен, ако не ти е за това. А ти можеш да пиеш, тате. Можеш да пиеш. Ако можеш да пиеш, мигни сочички. Можеш да пиеш. Добре. Айде да пиме едно хапче, а? Айде ми е. Можеш ли да си можеш? Можеш ли да преглъщиш? Ще опитай да преглъщиш. Можеш, айде, дай хапче. Няма хапче да пробваш. Не, бе, дай хапче да пробваме, дай. Не е много да повърне, айде, дай хапче. Спокойно. Не, сега с теб този повърне да преглъщим. Абсолютно. Можеш тати да се изправиш. Искаш да ти помогна. Чакай, спокойно. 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 Спокойно ти. Ох, леле, чакай, какво спокойно. Спокойно, стани си. Спокойно. Ей, там е, е там е. Днеска, вчера къде го отворих, има още от него. От Мидазолама, да. И какво да направим? И че не спира. Не е там, но това е само оставил Мидазолама, бе, самата. Спокойно, тъпно. Спокойно. Спокойно, бе. Спокойно. Спокойно, бе. Значи сте спокойно, тате. Нещо. Спокойно, спокойно. Вики, Вики. Вики. Добре, аз си аз си извадя. Спокойно тате. Спокойно, настрани миличко. Настрани тате. Е така да плима в хъпто. Спокойно. Плима тате. Спокойно. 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 Да, защо съм пръснала. Спокойно, тате. Еми, тате, съжалявам много, наистина. Съжалявам.